С оглед доброто представяне в защита на двата тима от началото на кампанията, такъв резултат изглежда невъзможен днес. Да видим какво ще избере германеца. Шут на Тони Крос! Вая спасява. Най-високия бе, който е получил първи. Има подкрепата на Винисиус. Пасът е към бразилеца, разбира се. Който успява да види Прук. Палмас, лидер по сухи мрежи в Ла Лига, е отбора на Гарсия Пимиента. В 40-та минута срещу Реал Мадрид. Удара обаче на Винисиус е неточен. Струва ми се и Ваяс на време покри вратата си. Преминаваме през играчите, които започнаха за Гарсия Пимиента. Вратар Алваро Ваяс. Пространство сега за Лас Палмас. Ще стигнали до топката. Сандро прави го. Успява да я задържи в очертанията. Ще се стигнали до удар. Мунир може да го отправи. Мунир! Време. Не бяха изминали. Carvajal nuevamente con Fede Valverde. Abre Toni Kroos, entrada de Vinicius, se queda solo Vinicius. Pues madre mía. Sorprende que haya elegido este recurso, vamos a verlo. El cambio de juego de Kroos es muy bueno. No está presionado Kroos, que es un poquito lo que decía Pimienta. Y luego es que la posición de Vinicius es fantástica. Es verdad que le queda un poquito arriba, pero sorprende que elija ese recurso. La verdad es que el balcón del área metiendo para Vinicius, es buena, la baja Vinicius, va el disparo, ¡gol! ¡Del Real Madrid! Y llegó de cara al Real Madrid para meter una...